За нормален живот на 4 членно домакинство са необходими месечно около 2240 лева. С тези пари на месец можем да посрещаме разходите си за храна, образование, почивка спрямо средните български стандарти. Под прага на бедност 211 лева на човек са над 23 на 100 от домакинствата. 58% от семействата живеят с по-малко от 340 лева на един членно домакинство. В годишен разрез, второ тримесечие тази година, спрямо второ тримесечие на миналата година, издръжката на живота намалява с 0,7%. Това обаче не може да ни успокои, тъй като се очаква да се отрази увеличението на цените на тока и топлоенергията. Спада на стойността на издръжката на живота основно се дължи на хранителните стоки. Спад на цените на храните са отчетени при хляба и зърнените произведения с 0,3%, при захарните изделия с 3,8%, а при зеленчуците намалението е с 15%. Увеличение на цените се наблюдава при плодовете с 10%, при млякото и млечните продукти с 0,6%. При нехранителните стоки се наблюдава задържане на нивата. От 1 юли влиза в сила увеличението на цените на топлоенергия, на електроенергия, които са основен фактор за очаквания за поскъпване на издръжката на живота. Запазва се тенденцията около 80% от домакинствата в страната да живеят с общ доход на едно лице под необходимите средства за издръжка на живота и паралелно с това делът на крайно бедните домакинства отчита нарастване както на тримесечна, така и на годишна база. Проблема, който си остава траен, е нарастването на така наречените продължително безработни лица. Заплатите до 500 лева да не се облагат с данъци, за това ще настояват от КНСБ, както и минималната работна заплата през 2015 година да бъде 400 лева.